Варна е по-гореща от всякога, не само заради хубавото септемврийско слънце, което напира зад сградите, защото тук сме събрали остриетата на политическите партии, които едва се чуват един друг, защото и варненци, и агитките на политическите сили са толкова шумни и толкова емоционални, че трудно влизаме в дебат. Но дебата продължава с Лиляна Павлова, Йордан Цонев, Ивайло Калфин, с Радан Кънев, Николай Бареков и с Ангел Найденов. Разбира се, няма да забравяме и представителя на Патриотичния форум, господин Велизар Касабов. Господин Касабов е тук. Продължаваме. След Аспарухово пари явно ще се дават. Къде ще отидат, не е ясно. Държавата обаче на къде отива след 5 октомври? Аз мога да ви предложа обаче да се обединим, или поне предлагам на участниците в дебата да се обединим около два неща. За мен няма никакво съмнение, че трябва да бъде обособена в агенция Гражданска защита. Да има ясна структура с ресурси, с капацитет. И второ, аз бих се обърнал за подкрепа на инициативата. Служебното правителство трябва да поиска намесата и средства от Европейската комисия. Да, това прилича пак на въпросното министерство, което не е ясно какво ще се случи в парите. Отдавна са надхвърлили границата, от която трябва да се иска съдействие. Такава финансиране и съдействията, европейската солидарност е поискана, работи се по това. Нека да кажем от тук нататък какво ще направим. Добре, може ли да не се наприказва господин Цонев? Зададох един въпрос. Държавата, за да реши всички проблеми, и тези, и финансовите, и бюджетните, и социалните, трябва да ликвидираме политическата нестабилност и политическата криза. И за това ДПС изведи формулата да преминем от политическа нестабилност към политическа стабилност, да подкрепим и да се обединим около няколко надпартийни приоритета, които следващия кабинет, който и да участва в него, да ги следва. И част от тези... Тоест, ние предлагаме политическа стабилност. Къде ще е част от това обединение, финансовата стабилност на държавата? Ще ви помоля наистина, тъй като малко с една идея прекалявате. Разбирам, че сте емоционални, разбирам, че искате да се извикате, обаче политиците... Да кажем само. Това писмо, което аз написах като евродепутат за Аспарухово, да се отпуснат 20 милиона евро помощи за бедстващите хора. Получих отговор от господин Барозов. Защо държавата, защо Кристалина Георгиева не застанаха зад това писмо, зад мен, като европейски депутат? Защо не застане зад всички? Защо се изтъквате пак вие отпред? Господин Хикемян, аз съм го написал без да искам някакви заслуги. Къде е държавата тук? Защо госпожа Георгиева като еврокомисар? Защо служебното правителство? Ето господин Близнашки отпусна 1 милион лева на господин Плевнелев. Защо служебното правителство намери пари за държавната администрация на президента? Много е важно какво ще се случва с държавата от 5 октомври нататък. Това мисля, че е най-важното и за това сме се събрали. Вашият дебат е показателен какво ще се случи с държавата. Ако няма съгласие дори по нещастието на нашите сънародници, там където природните бедствия и безгрижието на централни и местни власти са и докарали това бедствие, то тогава е много тъжно. По някои въпроси АБВ държи за това нещо, поне по някои въпроси от национално значение трябва да сме обединени. Върви ли държавата към фалит? Това е въпрос. Държавата не върви към фалит. Различни политици от ГЕРБ най-вече се опитват да създадат впечатлението, че държавата е фалирана. Няма такова нещо. Държавата има нужда от консолидация и от решаване на проблемите. Държавата влезе в тежко състояние финансово. Госпожа Павлова дори казва, че няма да има пари за майчински, за пенсии, за социални. Вече не говорим за развитие на държавата. Сега първа говорим държавата има нужда от стабилност. Първо трябва да стабилизираме икономика, финанси, да стабилизираме статуса на доведе държавата. пак до стабилизиране. ДПС пак във вас е топката. ДПС, БСП. 15 години назад. За премиер заяви, че държавата е в фалит. Той поиска да дойде Международния валутен фонд. Това, което каза господин Цонев за банковата ваканция, Борисов излезе и го каза пред всички. Господин Найденов и господин Цонев. Кой е колегия? Вие ли доведохте държавата отново до това ГЕРБ да трябва да идва и да я спасява, защото така излиза? Така ли мислите? Така излиза от думите на госпожа. Не излиза така и ще ви кажа защо. Предвиденият бюджет щеше да бъде изпълнен, защото той беше конструиран при положение, че правителството ще работи цяла година. Няколко непредвидени риска довеждат до това, че ще се наложи актуализация. Не може да се изпълните бюджета, нали така? Непредвиден риск беше банковата криза. Втори непредвиден риск беше кризата в Украйна. Трети непредвиден риск е политическата нестабилност. Кой създаде финансовата криза? От тази гледна точка приходите в бюджета ще се изпълнят може би с минус около половин милиард.
има нужда от актуализация във връзка с решаване на проблемите в Чакайте сега. Този бюджет нямаше да бъде изпълнен, господин Цонев. Този бюджет нямаше да бъде изпълнен, господин Цонев. този бюджет ще да бъде изпълнен, ако шанс. правителството беше управлявало нормално цяло. Господин Кънев, кажете и вие. Защо се оплаши? Ще изразя едно Кой ви оплаши доста Знам, че различно. искате да говорите, да кажете нещо на всички. За първи път се виждате очи в очи. Актуализация се наложи заради рисковете, които се появиха. А трябваше да се направи... Те ни влязоха да гласуват. Прегърнали господин БСП не гласува и те не гласуваха. Господин Кънев, прекъсваме за малко. Отиваме при хората и при Поли Ботева само след секунда, господин Кънев. Ще изчакам махленската част, не е проблем. Ще изразя едно различно мнение. Стабилност и договаряне между политическите партии не е достатъчно. Най-лесното нещо в България е да се получи стабилна договорка между партиите за сметка и на гърба на българските граждани. За да си назначават по квоти партизанските назначения в администрацията, заради които се случват тези бели в държавата, и за да си делят на квоти правосъдието. България преди всичко има нужда от промяна, изразяваща се в три прости неща. Правосъдие, независима администрация, отчетност на Добре, обаче бюджета. вие представлявате малките партии, които трябва да се коалират с големите партии. При едно подобно... Господин Бареков, може за секунда. Ако се представим, че в парламента сте тези партии. ДПС 1 и ДПС 2. ДПС 1 и ДПС 2. Въпросът е друг, че вас ви обвиняват, че вие сте... Господин Бареков и за вас каза, че сте... Господин Радан Кънев от ДПС. Не знам, господин Бареков, колко стаж имате в политиката, но ако знаехте как се развиват нещата, депутати на заем не се дават. Депутати на заем ви дадоха на вас в предния парламент. Господин Цонев. Какво са ви давали от предния парламент, господин Бареков? Той говори за депутатите, които напуснаха ГЕРБ. Господин Цонев, очевидно сутринта е решил да се заяви. Господин Найденов, как се представяте, ако в парламента влязат тези партии, как ще се коалира при условие, че вие не може да се изслушате? Напуснаха ДПС, отидаха в парламент. Ами да отговаря господин Кънев, да отговаря на това. Не си представям, но трябва да кажа, че ако продължаваме да се носим по вълните на воинстващия популизъм и на тези апокалиптични картини, наистина ще стигнем до фалит. Това, което трябва да разберем, е, че държавата не е заплашена от фалит. Апокалипсиса и представата за апокалипсис е необходима ГЕРБ. В финансов колапс енергетиката е блокирана, в държавата няма средства за елементарни текущи разходи. ГЕРБ, която е фалирала. Защото имаме отговорността и желанието да поемем нещата в свои ръце, да стабилизираме държавата, да заработи икономиката. Отговорността имате вие. Сега думата имат хората. Изправили сте се тук, за да ви чуят хората, но ние искаме да чуем и тях. Поли Ботева е при Варници, за да зададат своите въпроси към политиците, които сме събрали днес на площада. Поли, към теб. Благодаря, колеги. Наистина хората слушат тук. Чувате какво говорят кандидат-депутатите. Какво искате да ги попитате? Искам да попитам кандидат-депутатите, които са застанали на тази трибуна. В момента това, което правят пред цяла България, орел, рак и щука. Всеки задърпал към себе си чергата. Как не ги досрамя в момента да се разменят такива изрази помежду си? Искам да ги попитам, виждате ли на какво са стъпали? Погледнете долу земята ни, видите площада ни. Ако отидете в някой по-хубав град, ще гледате как и всичко е подредено. Колко човека са от този град? Госпожа Лиляна Павлова е от този град. Какво направи за него? Искам да попитам господин Бареков. Какво искате вие да направят бъдещите политици в парламента за този град? Да, искам този град най-после да се оправи. И не всичко, което се купува с пари, се купува с още повече пари, както господин Бареков в момента направи и се коалира с човек, когато преди това оплю. Нека чуем и другите хора. Какво мислите вие? Какво искате да попитате кандидат-депутатите? Аз само ще изразя едно мое мнение. На времето зададах на Бареков един въпрос. Какво се купува най-трудно на този свят и какво се продава най-лесно? Това е съвестта. И на останалите господа, сиреч имам предвид националиста, имам предвид представителя на БСП. Към него нещо добро Българската комунистическа партия, днеска наричаща себе си БСП,
направила ли е нещо положително за България? Някога при своето съществуване? Добре, с тези въпроси ще ви отговорят политиците. Преди това една друга жена. Кажете вие, какво искате директно да попитате народните представители, кандидатите за парламента? Искам да попитам, кога най-после ще се вземе решение от община, от Министерство на здравеопазването? Работя в тубдиспансера, от април и май са ни вдали по 200 лева аванс. Хората от съседното село изнемогват, не могат да дойдат на работа. Ние обслужваме цяла североизточна България. Искам най-после да се вземе решение за тубдиспансера. И искам да кажа на политиците, които са пред нас, този цирк, който в момента го разиграват, ние го гледаме всеки ден по телевизията и можеха преспокойно да отидат на една поляна и там да се разменят реплики. Дошли са тук да чуят гласа на народа. Добре, с тези констатации и с тези въпроси се обръщаме отново към вас, Тони. Чувате ли гласа на народа, уважаеми господа политици? Благодаря ви за възможността. Искам да кажа какво се случи. Господин Касабов, който тази сутрин най-малко е говорил, да каже само той. по избора и то срещу 50 лева. С изключение на Патриотичния форум, всички останали информации, които са тук, купуват и ще продължават да купуват гласове. И затова на въпроса какво ще се случи след 5 октомври, ще ви кажа. Държавата ще продължава да потъва надолу, ще продължава корупцията, ще продължава да се източват социалните фондове и ще продължава да се лъже нагло в очите на народа. Само че няма конкретни доказателства. Една година, над 150 милиона инвестиции, нов автобусен транспорт, нови тролеи, нови ремонтирани улици. За европейските избори. Какви са тези 4 милиона? Да, обаче вижте плочките, по които ходим във Варна, но те са най-щупени в площадите тук. Има проект за развитие на Централна градска част и проекта да може да се завърши в настрояването на Централна градска част. Това е публична тайна за целия град. Градските. Янко Станев, откъде е господин Цонев? Общинския съвет как се взимат решения? Няма нито един съветник. Това, което искам да кажа, е, че господин Хикимян е на загуба 4 милиона лева само за последната година. Това е благодарение на ГЕРБ и господин Попник. Това трябва да се знае. Те управляват заедно с ДПС в Общинския съвет. За жалост там са и представители на Република. Варненци е направил нещо за Варна и за града, в крайна сметка. Господин Калфин, виждате, постоянно прехвърчат обвинение за това кой какво е откраднал. Другите казват, ние сме направили, другите казват, че са го откраднали. Какво обаче виждат варненци от цялата история? Аз мисля, че трябва да питаме варненци и действително да не ставаме смешни политиците пред тях. Те имат ежедневни проблеми. Говорим за Аспарухово. Аспарухово нямат транспорт до почивка, където отиват на работа. Трябва 3 пъти да слизат и да се качват автобусите. Има елементарни неща, които могат да се направят и то от много време могат да се направят. Така че този разговор, който в момента водим, ако може да се каже разговор, надали допринася много за това. Един разговор е за Варна, обаче другия разговор е за държавата след 5 октомври. Връщам топката към господин Найденов. Позволите с по едно изречение на всеки един от трите въпроса. В рамките на тези 14 месеца и правителството и съдействието на парламентарната група на БСП за Варна бяха осигурени 52 милиона. 15 милиона за проектирането на пристанището, 4 милиона и половина за ремонта на спортната зала, 30 милиона за съдебната палата. Всичко това е осигурено казва обаче госпожа Павлова. Второ, нека да кажем, попитаха какво е направено преди, разбирам, 89-та година от БСП, БКП за Варна. Вижте само основния бранш, морския бранш. Корабостроенето, в което бяха заети над 40 хиляди човека, чуйте ме, 40 хиляди човека в корабостроене и кораборемонт сега са заети, знаете ли колко? 10 пъти по-малко. Сега. А що се отнася до... Да, обаче каква? И всеки път питаме, колко години управлява БСП през тези 25 години? До половината управлява ДПС през тези 25 години, с които всички се е развалило според. Нищо не чувам от въпроса. Така, тишина за малко. И до този дебат, ние сме тук по покана на BTV, за да участваме в дебат. Така е. Дебатирайте обаче, трябва ли България да тегли нови заеми, за да се справим и с бедствията, и с че доброто възпитание не трябва да бъде... няма да има пари за пенсии, доброто възпитание не трябва да бъде наказвано. Имам право да отговоря също на най-важния въпрос на нашите зрители, който е какво е направено и какво може да бъде направено за Варна.
Един от най-големите проблеми е, че за Варна десетилетия, много десетилетия преди 10 ноември не е направено почти нищо и тук изкривяването на историческата истина не помага. Корабостроителницата в вида, в който фалира, за съжаление, е проектирана... Добре, искате ли да оставим корабостроителницата? Сигурно е много важна. Обаче вас ви избират от Варна и отивате в Народното събрание. И там трябва да работите за цялата държава. Така че аз имам 3 приоритета за Варна, те са представени на хората. Нека да кажем моите 3 приоритета за Варна. Със сигурност имате всеки има приоритети, които искам да кажа. Аз искам да кажа, вие като влезете в парламента, ще искате ли нови заеми да бъдат изтеглени за държавата? Защо трябва да говорим за заеми, господин Кикимян? Защо трябва да говорим за заеми? Икономическата стабилизация, финансовата стабилизация на държавата минава през решаване на политическата криза. Първо. Второ, през съставяне на стабилно правителство и национални приоритети по важните неща. Държавата е достатъчно финансово стабилна. Появиха се няколко риска, като банковата криза, пак да повторя. В тази връзка... криза, нали? Това, което... политиците причините тази криза. Не е вярно, че са причини политици. Не е вярно. Не е вярно, разбира се. Вас ви обвиняват, не за друго. Те ни обвиняват какви ли не грехове, не всички от тях са наши. БНБ тогава. Финансовата криза в банковата система, доколкото има в една банка и се появи в още една, където беше, слава Богу, овладяна, предстои да се види, че е плод на грешки на надзора и че е плод на злоупотреба с права на основния акционер спрямо клиентите. Така че ние предложихме... когато се бяхме събрали с вас, ние предложихме варианти на решаване на кризата. Предложихте ли банкова ваканция? Задавам въпрос към вас. Погледнете ме в очите, отговорете. Ако ми го задавате 3 пъти, ми дадете възможност да отговоря. И Варна по-добър град. Защото вие предложихте банкова ваканция, а началника на госпожа Павлова одобри. В процеса на решаване на проблема с третата по големина банка, преди да осигурим ликвидна подкрепа в събота и в неделя, в правителство, в БНБ и в парламента се обсъждаха всички европейски варианти. Вариант Ирландия, вариант Преди да говорим за стабилна държава и изтегляне на заеми, нека да спрем контрабандата и източването на парите. Тук питате представители на ДПС, 20 години точат държавата. Разказаха играта на народа, смъкнаха му кожата. Питайте господин Цонев в Бургас колко предприятия ликвидира. Питайте го, аз ще ви кажа. Питайте го по времето на Костов, как да говорите, отиваме при хората. Питайте го къде е, защо не работи камбана, фабрика камбана, защо не работи големите български мелници. Бяха източени, купени и в момента са фалирали. Може ли да отговоря? Вие говорите с ДПС стабилна държава. Не най-голямата контрабанда в момента. Гледам, бихте се обединили с Патриотичния фронт, са мислите еднакво. Ще ми отговорите. Да се обединим в името на България. Първо да не се караме, второ да се изслушваме, трето всеки да каже какво предлага в своята платформа и да хората да разберат всички ние тук, всеки един от нас, защо да изберат нас и за какво предлагаме, а не да се надвикваме. Този панер няма да продължи. Трябва да работим. Господин Цонев трябва да отговори. Аз искам да отговоря. Хората и на инвеститорите. Кратък отговор. Абсолютно кратък. Много партии в последните 20 години градят своята идентичност, оплювайки ДПС. Този човек тук, ако махнете от неговата професионална биография клеветите срещу ДПС и клеветите срещу мен, ще остане едно голямо бяло петно от професионалната му биография. Ето това е. Как източи големите български белници от Бургас? Добре, прекъсваме за реклами и след което отиваме при хората, за да разберат въпросите към политиците, които искат да ги представляват.